Здравей, България! Отиваме към Израел в очакване на атака по въздух, по море и по суша. Атака, която се очакваше вече да е в ход, но се бави. Последното обяснение е, че се бави заради облачното време, което затруднява предстоящите действия. Ще коментираме това, което предстои да се случи. Дали започва една кървава, жестока сухопътна операция с цената и на много-много цивилни жертви. Да ви представим гостите в студиото. Полковник Петър Маринов, доцент доктор Петър Маринов също така, преподавател в военната академия, и доцент Георги Цветков, който е военен експерт и също преподава във военната академия. Здравейте! Здравейте и добре дошли! Първо, вашето очакване, какво ще се случи в близките часове и доколко ще има възможност за евакуация на мирно население от ивицата Газа? Чета, че може би Египет, поне за чужди граждани, ще отвори пункта си и за възможност да влезе някаква хуманитарна помощ, но какво знаете вие? Така, ами, ясно беше заявено вчера, че без да има споразумение с Египет, няма да има отваряне на общо основание, така да го кажем. Тоест, това ще бъде ограничено до граждани на чужди държави. Относно влизането на хуманитарна помощ, да, вероятно, това ще бъде допуснато. Но трябва да сме наясно, че цялостна евакуация на населението от ивицата е на практика невъзможно, още повече, че там е трудно да се каже кой е напълно цивилен и кой е по някакъв начин ангажиран с Хамас, защото това, което е характерно, че въпреки, че те управляват тази квази държава, те се държат още като паравоенна организация, не като редовна военна сила. Какво предстои тогава от тук нататък? Как би изглеждала такава една сухопътна операция? Да, има ли шанс за мирните хора, които нямат нищо общо с Хамас? Напротив, потискани са в годините от Хамас. Пречи им се в момента и да напуснат тези части, които се очаква да бъдат ударени първи на север? Всъщност това е една дилема, която стои винаги пред военните командири, които трябва да провеждат такава операция. Според мен стремежа ще бъде към по-прецизни удари. Основно при прочистване на подземната инфраструктура, тъй като... Да, още 2015 година, това не е ново, още 2015 година колегите от Израел дефинираха така наречения тунелен тероризъм. Това е преднамерено изградена подземна инфраструктура, която е с цел именно осъществяване на терористични акции. Тя неприкосновена ли е при удари от въздух тази подземна инфраструктура? Не е точно неприкосновена, просто е по-защитена. Не е видима. В повечето случаи входовете на тунелите започват под цивилни сгради. Това е съвсем преднамерено. Това е и базова тактика на Хамас. Не е новост. Което обаче прави трудна задачата да се отдели мирното население от терористите. Точно така. Не само, че прави трудна задача, но поставя самото формирование, военния командир, да спази правилото за пропорционалност. Какво означава това? Това означава, че съобразно международното право и международните конвенции, които са приети, при такива операции за противодействие на тероризма, операции по поддържане на мира или други такива срещу, включително и полицейски операции, трябва да се спазва правилото за пропорционалност. Нямаш право да отговориш с сила по-голяма от тази, с която се ти въздействи. Как ще изглежда това на практика? Ако тунелите са специфичното нещо в случая, по-различното от обичайното, как ще изглежда? Бомбардировка по въздух и влизане сухопътно или всичко по земя се прави без въздушни удари? Без сухопътна операция такова нещо не може да бъде. Въпросът беше кое е първото. Прецизните удари от въздух. Вече да не забравяме, че те се нанасят от една седмица. Тези удари, да. В този смисъл тук има много целенасочена и методична подготовка на това, което следва. Сега, един... Това говорихме предварително като един интересен момент. Да. Всъщност, дали това е контртерористична операция или е война? Да. Защото, от гледна точка на Израел, това е война. И не само, всъщност, като имаме преди колко беше дръзко нападението. Даже официално декларирано.
Като положение на война. Да, имат избрано военновременно правителство. Какво е формулировката? Падат много граници. Да, това означава, че вече провеждането на операцията не изисква пропорционалност в отговора. Тоест, могат вече да се спазват конвенционалните правила за война. Добре, трябва да наделееш над противника. Аз се върна към тунелите, защото и допреди малко гледахме кадри от тунелите и това ме подсеща. Ако в тези тунели има оръжие, има терористи, но там са и заложниците, повече от 130 човека се предполага, тогава какъв подход очаквате да предприеме Израел? Израел отказва ли се от спасяването на тези повече от 130 не, в никакъв отвлечени, случай, за които не се и знае в какво състояние са? Да. Разбира се. Според мен това е една от основните причини за забавяне на сухопътната операция. Търсят се всички възможни начини заложниците да бъдат освободени, включително чрез преговори, включително чрез прецизни операции. Кое е най-възможното в случая? Може ли да бъдат спасени тези хора при положение, че тези, които ги държат, ги ползват за жив щит? В мига, в който достигнеш до тях, единственото, което могат да направят, е да заплашват, че им отнемат живота. Те ще спасят възможно повече. Тоест, именно чрез такива прецизни операции за освобождаване на заложници, но трябва да се приеме и то е прието, че в крайна сметка няма да е възможно абсолютно всички заложници да бъдат освободени. Със сигурност част от тях ще загубят живота си и за съжаление това е много характерно за такива организации като Хамас. Тоест, това не е изключение. Ако следваме философията на Хамас, ако следваме медийната им включително политика, ако включително имаме предвид начина, по който беше осъществена терористичната атака, с тази преднамерена жестокост, с безразборност на насилието, включително с публичността, която след това дадоха на тези си действия, т.е. покриха всички съвременни критерии, дадено насилие да бъде окачествено като тероризъм. За съжаление, това ми дава повод аз да не съм много голям оптимист по отношение на това дали ще бъдат спасени заложниците. В крайна сметка, това е една изключително тежка дилема, която не бих искал да съм на мястото на военното ръководство, което трябва да вземе решение. Това няма да отмени операцията. Не. Така ли иначе? Забави, но няма да отмени. А от какво според вас ще зависи, от какви фактори, какво ще следите вие, за да си отговорите, възможно най-скоро на въпроса, ще остане ли тази война, този конфликт, затворен само там на територията на Израел и на ивицата Газа, или ще излезе навън към Южен Ливан заради Хизбула, или пък някакви действия срещу проирански милиции там от Иран? И Сирия. Всъщност подкрепата на Иран и на Хизбула вече е несъмнена. Има множество доказателства. Поне данните, които нашите партньори от Израел, Международния институт по контратероризъм в Херцлия, ни дават е, че всъщност подготовката за тази операция започва, за терористичната атака говорим, започва една година преди самата дата. В тренировъчни лагери, включително в Южен Ливан, под ръководство на Хизбула. Виждаме, че има умение, формирано умение или научени следствие инструктори, действия на инструктори, как да се извличат поуки от практиката и как да се усъвършенстват действията. Да, въпросът обаче може ли да остане затворено в... И целта е, да, виждате, има призиви по цял свят за действия на мюсюлмани срещу евреи. Започнаха провокирането на протести. Някои от тях са спонтанни, разбира се, вследствие на етническа принадлежност. Това е разбираемо, но много често това е инспирирано и от медиите. Много се говори за невинните жители на Газа, хората, които не са терористи. В същия момент видяхме едни кадри на абсолютно нескрита радост сред палестинци, черпене с бомбони заради нападенията на Хамас, над обикновени жители на Израел. Имаше един момент, в който разнасените с камиони заложници в карусерията, притискани, са удрени, плюят ги тези, които ги посрещат на територията на Газа, и не мога да разбера как ще се прави разлика. Кой е терорист?
това население местното, което се радва и с плюе, блъска, удря, бие, терористи ли са? Ще бъдат ли третирани като такива? Видях при колегите от БНТ едно филмче архивно от 2016-та. Показват 11-12 годишни момченца, обучавани от Хамас на тренировачен лагер. Вика, искам да стана като тях. Точно ще трепе евреите. Точно така. И са използвани включително за действие. И кои са мирните жители, които черпят просто с бомбони? Много основателен въпрос. Дайте си сметка за размерите на ивицата Газа. Там живеят някъде около 2 милиона и 300 хиляди души на площ колкото София. Да, по-малко. В същото време те формират ударна бригада с численост около 3 хиляди човека. Освен това декларират способност за мобилизация на още 150 хиляди души. Направете една релация с нашата армия и нашата численост. Това означава, че няма семейство, в което да няма човек, който да не е част от тази армия. От друга страна, двумесечното им бебе и то ли е терорист? Не. Не, обаче, вижте, сега тук... Няма черно-бяло. Хамас се държи като терористична организация, но те всъщност вече носят отговорност за държава. Независимо от заявленията, те управляват държава. От тази гледна точка, когато предприемат действия от името на държавата или квази държава, да я наречем Палестина, отговора след това ще се стовари и се стоварва върху населението като цяло. Значи това се превръща в един голям конвенционален конфликт, макар че едната страна действа асиметрично. Тоест, това е държавен тероризъм и се третира като такъв. Абсолютно, в този смисъл, когато се каже, че едно дете е загинало, това, разбира се, е трагедия, но тук в случая не говорим за някаква полицейска операция. Да. Тук в случая говорим за мащабна военна операция по унищожението на чуждите въоръжени сили и на практика, както беше казано още в началото, Израел не иска да допусне да има следващи такива войни. Дори беше казано, това трябва да е последната такава война. Т.е. не се допуска, поне като цели, които са поставени, в тази територия отново да има управление на Хамас или подобна неорганизация. Това е крайната цел. Тя може ли да бъде постигната тази цел, крайна цел, ако след една такава пълномащабна операция остане една изпепелена, опустошена Газа? Това не е ли също отлична почва да покълне нещо друго, ново, радикално там, вижте, на мястото на Хамас? Ако Израел не иска да сложи ръка на ивицата Газа и там да не живеят вече палестинци. Вчера разговарях с един много мъдър човек, който дълбоко уважавам, и стигнахме до извода, че всъщност корените на цялата тази ситуация, на тази радикализация, на този тероризъм и всичко това, което се сбъдва, всъщност е липсата на перспектива. Липсата на перспектива ражда бъдещия терорист. Чувството за несправедливост. Гнева, който следва това чувство. И докато аз не виждам как може да бъде решено, тук колегата е по-добър специалист в геополитиката, но трябва да бъдат премахнати факторите, които, както казахте, това, което причинява всичко това, което поражда тази необходимост от хаос. Което по-означава на практика? Примерно на западния бряг, как ще се отразят събитията? Значи виждаме, че там е относително мирно, въпреки че, дали, ако се следи Ал Джазира, разбира се, няма съмнение чия е историята, която Ал Джазира разказва. Разбира се, това е палестинската историята. Ако се следи, там се казва, че на западния бряг също напрежението се покачва и израелските войници се държат по-агресивно от обикновено, което може би до някъде отговаря наистината. Нормално е при тези условия. Но аз си мисля, че подобна формула, каквато съществува там с анклави или дори, в крайна сметка тези от палестинците, които избират да живеят като израелски граждани, защото да не се заблуждава, има достатъчно палестинци или араби най-общо, да кажем, които са граждани на Израел. Сметам, че това е дългосрочно по-работещата формула. Масовата радикализация ислямска може ли да се очаква или не? За сега държавите, като изключим Иран, и вчера там се беше проведена среща в Катар,
с палестинските водачи. Но останалите арабски държави като цяло се държат стабилно и са срещу ескалация на конфликта. Дори да критикуват Израел за използването на прекомерна сила, тук виждаме едно доста по-отговорно наистина държавническо поведение в сравнение с радикалните групировки. Дори в Египет ясно е, че съпротивата на Египет срещу отварянето на коридор за всички е да не се окаже на територията на страната едно голямо количество от радикализирани елементи. Да. За това е. Да запалят и Египет в някакъв бъдещ момент. На финала от мен, понеже чувам през последните два дни много да се използва думата деескалация, възможна ли е деескалация? Чувате го това дипломатическо жужене, нали, в телефонни разговори между лидери по света? Или решението е военно и само военно? Пък дали ще бъде решение, те първа ще става ясно. Военните мерки са крайни мерки. Разбира се, възможна е деескалация. Но тук е, според мен, на този етап е твърде оптимистично. След войната деескалация. След операцията тогава може да говорим за... Първо войната. Да. Тук още веднъж трябва да се зададем един въпрос, защото беше много често дискутирано как се е провалило разузнаването на Израел и защо е допуснато изобщо това нещо да се случи. Всъщност се наблюдава един технологичен регрес в подходите, в начините. Всички комуникационни средства на бойците, които са били в тренировъчните лагери, една година преди това са били взети от тях. Те са нямали никакъв електронен достъп. И тази високотехнологична система, високотехнологична система за разузнаване вече е безпомощна в това нещо. Видя се. Още повече, извинявайте, но да. Още повече дилемата, това да дадеш автономия и да в същото време да допуснеш капсулирането на дадени общности. Прави почти невъзможно това да знаеш ти какво се случва вътре в тях. Слизаме на ниво на така наречения семейен тероризъм. Това, за което и нашите млади колеги в нашия изследователски център работят. Абсолютно. Да. Добре, благодарим ви за участието.